Какво правиш сега? Снимам я. Хайде, мам. Тя няма да така. Ще кажа, да. Това е песенчка, може ли да кажа стихотворение. Живко, здравко, кой киха? Кой киха? Това да го пуснем на бабите ти да викат, че сме те. Да викат, че сме те простудили. Мамо. Я ще усмихни, мамо. Дай една усмивка. Хайде, плесни една усмивка. Така. Още по-голяма. Я. Дай една беззъба усмивка. Айде, мам. Къде отиде това? Къде отиде този баща? Къде те изостави? Добре, не я дръж така на място. Ма аз ще очакам да се усмихне, ма тя не ще само се плези, я виж. Я прави физиономия ти. Не ще сега това. Не ще.